Здравейте, скъпи зрители! Днес сме в компанията на изключителния мажоретен състав Сини криле от 9-то основно училище Веселин Ханчев. Тези талантливи момичета участваха в Международния фестивал на изкуствата Утринна звезда в Банско, където спечелиха първо място и завоюваха златни медали. С нас е и техния ръководител госпожа Виктория Колева. Здравейте и честита победа! Госпожа Колева, как се чувствате след този успех? Този успех е пореден за нас. Супер съм щастлива, горда с тези момичета и амбицирана за нови върхове. А как се подготвихте за фестивала? С много тренировки и лишаване от личното ни време. Имаше ли нещо, което беше особено предизвикателство за вас? Според мен предизвикателно беше да научим новите момичета да играят танца. Момичета, разкажете ни за емоциите по време на фестивала. Емоциите по време на фестивала бяха много смесени. Имаше както и положителни, така и отрицателни, защото се притеснявахме да не се изложим и каква ще е конкуренцията. А как премина състезанието? Състезанието за нас премина много добре. Имаше доста силна конкуренция от различни градове и държави. Как съчетавате училището с тренировките? Трудно, но щом има желание, има и начин. Имаше ли някакви интересни или забавни моменти? Имаше много забавни моменти, създадохме приятелства. Много приятелства. А какво беше усещането да представяш своето училище и град на такъв престижен фестивал? За нас беше отговорност и гордост да представим на този престижен фестивал училището и градът. Ако можете да дадете един съвет на начинаещите мажоретки, какъв би бил той? Бихме ги посъветвали да бъдат постоянни в тренировките и да не се отказват от това колко е трудно. А какво следва за Сини криле, госпожа Колева? Първо утре участваме в един много специален концерт, организиран от Сдружение Спаси Стара Загора. Децата, които са кръстили своя концерт "Ние талантите", са с специални образователни потребности. Предложиха ни ние единодушно, даже вие се съгласихте, момичетата от мажоретния състав, да участваме в този концерт, заедно с вокалната група. В бъдеще подготвяме ново съчетание, имаме нови костюми, които ще бъдат изненада за абсолютно всички. И нови успехи ни очакват съответно. И така, скъпи зрители, днес имахме удоволствието да се срещнем с невероятния мажоретен състав Сини криле и техния ръководител госпожа Виктория Колева. Те ни разказаха за трудностите, радостите и огромната гордост, които носят участието им в Международния фестивал Утринна звезда в Банско. С техния талант, упорит труд и любов към изкуството те доказаха, че мечтите се постигат с много усилия и сплотеност. Нека пожелаем още много успехи на нашите златни мажоретки и да продължим да носим радост и гордост на всички нас. Благодарим ви, че бяхте с нас и до нови срещи! Благодарим ви!